Добър вечер с новините на ITV. В началото вижте по-важното от деня накратко. Официалният сайт на община Минерални бани назначи Мехмет Атаман за областен управител на Хасково. Две награди спечелиха хасковски ученици от националния конкурс «Обичам природата и аз участвам». Седмия международен танцов фестивал «Вълшебен свят» започна днес в Хасково. Протести срещу назначаването на Делян Пеевски за шеф на ДАНС започнаха да се организират в социалните мрежи. Протестът бе обявен за Хасково, а в 18.30 часа хората започнаха да се събират на площад Свобода. Кандидатурата на Пеевски бе предложена на парламент от министър-председателя Пламен Орешарски. Тази сутрин бе приета само за около 15 минути. Депутатите от ГЕРБ гласуваха против. Четирима от БСП също бяха против избора на Пеевски за шеф на ДАНС. Други от червената група не гласуваха. След назначението, социалната мрежа бе залята с призиви за протести в 17 населени места в страната, сред които Хасково и Димитровград. Импровизираният протест срещу избора на Делян Пеевски за шеф на ДАНС събра около 30 граждани. Някои от тях бяха силно възмутени. Аз като историк не мога да го възприема. За мен това е начало на гражданска война. И аз като историк съветвам много скоро управляващите да влезнат в час, защото това не е нормално, което става в този 21 век. Лошото е, че няма едно обединение между хората. Лошото е, че няма ценностна система. Ценностна система се формира в възпитанието на хората, разбирате ли ма? Не съм съгласен с този реваншизъм, който се проявява към в момента. В момента какво се прави? Ако погледнем, унищожава се къде е, срещу кого е главно? Срещу Цветанов и Бойко Борисов, да се унищожи опозицията, да няма опозиция. Протестът в Димитровград събра около 40 души. Мехмет Атаман е новият областен управител на област Хасково. Тази новина днес изненадващо бе публикувана на официалния сайт на община Минерални бани. Според информацията, цитирам, четвъртият от листата Мехмет Латиф, който досега бе председател на Общинския съвет в община Минерални бани, ще стане заместник областен управител. Пред телевизия ТВ кметът на Минерални бани Мимюн Искендер коментира, че е станал гаф. Минути по-късно новината бе свалена от официалния сайт на общината. След раздорите в областната структура на БСП Хасково по отношение на това кой да седне на поста, явно на Сергей Станишев му е дошло в повече и решил да даде позицията на ДПС. Така вторият от листата на движението Мехмет Атаман вместо на депутатския стол след вътрешни кадрувания в централата на ДПС ще заеме поста на областен управител на Хасковска област, пишеше в новината, качена на официалния сайт на община Минерални бани. Рокадата изпраща до сегашния председател на Общинския съвет в Стамбулово Себахтин Халил на депутатската банка. Допълва се в съобщението. Потърсен за коментар, Мехмет Атаман заяви, че не знае за подобно назначение. Кметът на Минерални бани Мимюн Искендер пък обясни, че е станал гаф. Този, дето ни поддържа сайта и той чул от тук, от там, нали, че Атаман бил ставал областен управител, а пък Мехмет Летиф, нали, дето имаме предложение ние на Общинския съвет тук на партията да стане заместник областен и го тудна. Но ма вика, нали вие взехте решение? Викам, това, че ние сме взели решение, не значи, че тези хора са станали областни и замобластни управители. Ние искаме да имаме областен управител, БСП искат. Вътре в БСП има 3-4 групи, които всеки по-отделно предлага някакви областни управители и в крайна сметка нищо не е ясно. Общинският лидер на БСП в Хасково Иван Станчев също потвърди, че до момента няма яснота кой ще е новият областен управител на Хасково, но от партията лобират за няколко имена от Димитровград и Хасково, тъй като в тези общини получили най-силна подкрепа. От БСП вече изпратиха протестна декларация до лидерът си Сергей Станишев, че не са съгласни новия губернатор да бъде от ДПС. Опасяват ли се от протести, ако това се случи, Мимюн Искендер отговори така. Аз смятам, че по Конституция имаме право на да. Ако евентуално се разберат да е от ДПС, нали, това с нищо не противоречи, нали, да имаме такъв областен управител. Какво значи? Като ще има протести, значи ние не трябва да показваме никъде никого, нали, в този случай. Той утре други ден могат да решат да кажат кмета на барите, не искаме да е от ДПС. Айде да не го кажа в другия му вариант. Mm-hmm. И в крайна сметка, нали, имаме еднакви права и задължения. Имаме деца,
трябва да мислиме и за тях. Нашите деца трябва да се обичат и да живеят заедно и да си помагат в този живот. Ние можем да се организираме, като сложат нали, от БСП някои или да скочиме всичките, да кажем, ние пък ние нали, не искаме така да се не сме съгласни с тази цялата работа. Срещу строежа в парка до монумента Света Богородица се обявиха зрители на ETV. Те ни изпратиха снимки от тяхна акция с нощи, при която с запалени свещи са изписали думата срам на стълбите до Богородица. В писмото се казва, целим да покажем, че нас ни е срам да се застроява за пореден път част от парковите пространства на Хасково, че през последните години в парковете на града се изляха стотици кубици бетон, за да се превърнат в основи на заведения. Според нас изграждането на кафене и магазин точно на това място е идиотско от архитектурна и градоустройствена гледна точка. Това е безобразна намеса в един естествен, логичен и завършен градски пейзаж, нещо като лайно на площада. Освен това е прецедент, който ще отвори пътя за още по-фрапиращи изстъпления в парк Ямаче въобще срещу градската среда на Хасково. Казват още анонимните податели на писмото, че тема още неудачните управленски решения, конкретно за Ямаче, не са от вчера. Те започнаха с продажбата на пионерския дом, с разпродаването на някои от помощните игрища западно от стадиона, за да се превърнат в парцели за новобогаташки къщи и продължават с този бисер, кафене и магазин. Когато нещо не се прави както трябва и когато виждаме, че то се прави умишлено, коментарът е само един. Това е срам, пише още в писмото на зрителите на ETV. 160 кг тютюн и 2300 къса безакцизни цигари взеха служители на областната дирекция на МВР при полицейски операции в Хасково. Нелегалните папируси са задържани в Димитровград и Хасковския квартал Република. Тази сутрин в Димитровград полицаи от автопатрулния разчет са извършили проверка на лек автомобил Volkswagen Charan с пловдивска регистрация, шофиран от 26-годишен пловдивчанин. В колата с него са пътували и 27-годишната му сестра и 31-годишен техен съгражданин. В товарното помещение на автомобила органите на реда открили 13 чувала, съдържащи насипен нарязан тютюн с тегло 160 кг. Според обясненията на брата и сестрата, те са закупили тютюна от Пловдив от непознати за тях лица, които го продавали на открито в Захарна махала. Двамата решили да го продадат на неделния пазар в Димитровград, където полицейските служители са ги задържали. По същото време хасковските икономически полицаи са извършили проверки в квартал Република на областния град. Иззети са общо 2300 къса безакцизни цигари от двама хасковли на възраст 31 и 64 години. Установените в тях цигари са съответно 1460 и 840 къса, които са съхранявани в картонени кутии и полиетиленови пликове, готови за разпространение и продажба. И двамата мъже не са представили документи за произход на цигарите, нито такъв заплатен акциз. Цигарите без бандерол са иззети с протоколи за доброволно предаване, съставени им са актове. Повече за различните етноси научиха децата от училище Кирил и Методий и детските градини по изкуствата Иглика и 8 март. Всички те участваха в 9-месечен проект «Стари легенди в нови времена», по който организираха изложби, концерти и най-вече много се забавлявах. Основната цел на проекта е децата и тинейджерите да научат повече за различните етноси, да развият усещането си за толерантност и да открият красотата и близостта на различните култури. В проекта са включени ученици от 2 до 7 класа, от детските групи са 3 и 4. В проекта са работили 12 групи в училището и 6 детските градини. Повече от 300 деца са били ангажирани в различните дейности. Децата пораснаха пред очите ни. Децата придобиха самочувствие. За пръв път те се явяват на сцена, истинска сцена, специално нашите седмокласници в една такава възраст, която е по-особена, срамуват се, няма толкова голямо самочувствие, заедно с детските градини и деца от началната възраст. Просто ги видяхме как докато проучваха легендите, докато репетираха, докато подготвяха и презентации, изложби, те израснаха, те придобиха самочувствие. Основно
основният ни акцент беше върху това да запознаем децата с приказки и легенди на други етноси и да акцентираме върху това, че във всички тях побеждава доброто, във всички тях се говори за любов, за разбирателство. След това отбелязахме и общи празници, които имаме и с другите етноси. Подобни проекти разчупват системата на прехода от детска градина към училище, която понякога е доста консервативна. Децата добиват повече самочувствие и увереност в себе си, каза директорът на училище Кирил и Методи Костадин Калъпов. Нова машина за обучение на учениците от специалност мебелно производство на гимназията по дървообработване и строителство бяха представени днес пред журналисти. Лазерният гравир е закупен със средства на училището. Гравира е третата машина в работилницата, с която се позволява да се изработват триизмерни форми или релефи на плочести детайли. Освен него има още копир, фреза и струк. Машината ни помага да вкараме в употреба знанията, които получаваме в училище, в часовете по компютърно програмиране, AutoCAD, чертани. Така можем да използваме на практика програми като AutoCAD, CorelDRAW и всякакви други програми за графичен дизайн. Гравира в гимназията по дървообработване и строителство е един от малкото в града. С подобни машини разполагат няколко рекламни агенции. Пет паралелки от 26 мебелисти ще освояват лазерната технология под ръководството на учителите Тихомир Жигов, Динко Господинов и Атанас Филипов. Обновяването на мощностите цели учениците да излязат конкурентно способни специалисти на пазара на труда в България и Европа, обясни директорът на гимназията Александър Батимов. Две награди спечелиха хасковски ученици от националния конкурс на Министерството на околната среда и водите «Обичам природата и аз участвам». Хасково е единственият град, който взема две от общо 9 награди. Първата награда печели абитуриентката на природо-математическа гимназия Хасково Диляна Крушкова. Творбата и природата муза бе оценена като най-добра от 1000 рисунки, селектирани от регионалните конкурси в цялата страна. И моята рисунка представлява всъщност, да, двата свята, природата и човешкия свят. От единия край е морето, от другия край е житото, нали, полето. И тези неща се сливат заедно с човешкия свят, в случая къщите в рисунката. И обзето смисъл на рисунката е, че ние държим природата в нашите ръце и всъщност ние разрушаваме. Един вид се прави на господар, макар че не сме господари на природата. И много лесно може да спрем да замърсяваме, като просто почнем да мислим малко повече какво правим и променим нашите навици. Диляна вече е студентка по архитектура в Шотландия. Полилея от пластмасови чашки за кафе донесе победа на деветокласника от училище Паисий Хилендарски и Алмаз Юсиин. Пластмасовите разделя много бавно се разграждат с природата. Искаме там да почистим малко природата, че знаем, че хората замърсяват природата и мнението ми беше, че може да го разчистим по някакъв начин. Елма се изработил полилей и от пластмасови лъжички за кафе, за да докаже, че от пластмасовите отпадъци могат да се направят практични неща. В състезанието на Министерството на околната среда и водите участваха 1820 деца с общо 1960 творби. От областите Хасково и Кърджали се включиха 152 участници с над 160 творби. Конкурсът се проведе в категориите рисунка, разказ и предмет, изработен от рециклирани материали. Спечелилите във всяка от трите категории първо място ще получат iPad, второ място iPhone, а третото място дигитална камера. Хасковските призори ще получат наградите си лично от министър Искра Михайлова на 26 юни на церемония в Народната библиотека Свети Свети Кирил и Методи в столицата. Днес отличените деца получиха подаръци от РИОС Хасково. Седмия международен танцов фестивал «Вълшебен свят» започна днес в Хасково. На сцената на читалище Зарява в продължение на 3 дни ще се представят над 400 участници от 31 групи от България, Италия, Словения, Русия, Македония и Гърция. Телевизия ТВ е медиен партньор на събитието. Танцовият фестивал започна с парад по главната улица на Хасково. Шествието тръгна от драматичния театър Иван Димов и спря пред читалище Заря, където бе официалното откриване. Всяка изминала година участниците се увеличават, обогатяват се и танцовите стилове, статутът му на международен го прави още по-авторитетен. Радостни сме, че и тази година
Образцово народно читалище Заря, Милена Налбантова, която е главният организатор на това събитие. Моля вашите аплодисменти за Милена. С подкрепата на община Хасково, разбира се, успяха да организират 31 групи с общо 400 участника от България, Русия, Италия, Словения, Македония, Гърция, които да демонстрират своите танцови умения тук, на тази сцена, в нашия прекрасен град. Националният химн постави началото на фестивала. Освен мажоретни танци, днес бяха представени още два стила – класически балет и латино шоу. Утре програмата продължава с модерн, етно, бели денс класика, бели денс класика професионал, шоу и фолк бели денс шоу професионали и релакс шоу. В неделя участниците ще танцуват джаз, акроденс, хип-хоп и танцово шоу. Наградният фонд е 5000 лева. 10-годишен юбилей отбеляза танцов ансамбъл Звездица в Димитровград, като на всеки рожден ден най-много бе доброто настроение, създадено с много любов към песента и танца. Юбилейният концерт бе в зала Младост. Гости на Звездица бяха детски танцов ансамбъл от турския град Кешан, воден от кмета на града Мехмет Ежджан. Повече от 100 танцори на Звездица представиха най-доброто от репертуара си. Публиката посрещна всяко изпълнение с бурни овации. Концерта по повод 10-годишнината на Звездица доказа, че българската музика е жива и има кой да я предаде на поколенията. Следва прогнозата за времето от екипа ни. Спокойна вечер! Утре ще започне подобрение на времето, ще бъде предимно слънчево, но след обяд отново ще има купеста и купесто-дъждовна облачност. На места в Централна и Източна България и планините ще превали и прегърми. Ще духа слаб северо-западен вятър в източната половина от страната до умерен от север-северо-запад. Максималните температури ще бъдат между 28 и 30 градуса. В неделя ще бъде слънчево с времени увеличение на облачността около и след обяд. Краткотрайни превалявания ще има само на места в планинските и полупланинските райони. Дневните температури ще се повишат и ще бъдат от 25 до 30 градуса. От понеделник повишението на температурите ще продължи. Над Хасково и областта утре ще преобладава облачно време с слаби превалявания от дъжд. Минималните температури ще бъдат около 15 градуса, а максималните ще достигнат 30 градуса. В неделя времето отново ще бъде облачно със слаби превалявания от дъжд. В понеделник ще бъде предимно слънчево и температурите ще се повишат. През следващата седмица ще се установи горещо и предимно сухо време с максимални температури от 30 до 34 градуса.